чули, майка да говори. Не видяли бащини ми двори и не чули майка да говори. Добър ден, уважаеми зрители! Аз съм Райна Манджукова, събота след обед е и съм изключително щастлива най-накрая да изпълня едно обещание към вас. От празничното предаване новогодишното, когато за пръв път ви разказах за проекта «Място на силата», един документален филм, създаден от бесарабска българка, и в продължение на последните няколко предавания, ви обещавам да ви направя съпричастни към премиерата на този филм в България. В последното издание на Облаче Левяло имахте удоволствието да чуете поканата на самата режисьорка Таня Станева. И днес те са ми на гости, а това, което видяхте в началото на предаването, нашата песен, песента Облаче Левяло, бе изпята от група Fa Diez, която също беше част от голямата компания, големият екип, дошъл от Украина за премиерата на филма. И аз казвам добре дошли в студиото на Облаче Лебяло на майката и бащата на филма. Така съм ви представила няколко пъти, така че така ще си говорим и днес. Режисьор, автор на идеята, сценарист, продуцент Таня Станева и човека, без когото това не би било възможно, защото за всяка една добра идея трябва да има подкрепа. И това е Виктор Куртев, основател на Сдружение, обществена организация, Център за развитие на Бесарабия. Добре дошли! Добре заварили. Таня, сме те включвали по телефона, показали сме твоето поздравление, така че аз имам чувство, че ти вече си била в нашото студио. Нека да започнем отзад напред, не от идеята за филма, а от впечатленията. От вчера. Как мина вчера? От снощи. Идваха до мен българи, мои познати приятелки, които работеха в Киев в посолството. Няма да им казвам имената, че много ще ги дискредитира, нали? И те идаха със сълзи до мен и казваха: Танче, така просто гледах филма и съжалявах, че не съм чушмилийка.
И това е за мен един голям комплимент. Значи, на толкова гордостта, дето ние сложихме във филма и героите, които участват във филма, на толкова е заразителна, че зарази хората до такава степен да искат да бъдат чушмилийци, да искат да бъдат родени в това село. Залюбиха го. И тя не е единствената. В Киев също имах една приятелка. Тя също със сълзи казва: така не е добре да казваш напред Господ, нали? Мисля, че греши, което ще кажа. И ти казва: на никога не й казвай, но толкова исках да бъда едната от вас, пък изобщо е украинка. Така че за мен това е голям комплимент. Хората реваха, мисля, че докосна събуди. Успя ли да разговаряш с хора, които не са ти познати, които не са те познавали преди това? Даже имаше два човека, два мъжа, които дойдоха, които са чули от предаването, от прякия ефир, буквално сутринта. В други телевизии, където ни приемахме участие. И той каза: просто чух тази покана и дойдох и искам да ви кажа благодаря. Също ги докосна. Аз винаги казвах, че документалните филми, те имат една специфика, те събират наоколо темата, която те поддигат. И ако събрахме пълна зала с хора, нямаше случайни хора. Това абсолютно съм сигурна. И дойдоха хора, които им интересна темата. Да. Които много им боли. И ако те доседяха до края, защото филмът е дълъг, филмът е на 100 минути, и ако реваха, за мен това е голям знак, че те им хареса. Това ти е най-високата те оценка. Те им боли. Това ти е най-високата оценка, всъщност, която можеш да получиш без думи. Виктор, ти подкрепя не само създаването на филма, но и многобройните му вече премиери в Киев, в Одеса, в Чушмили, разбира се, в родното място. Безмайл. Две излъчвания в Измаил. Всъщност, премиерата в София може би е първата, върху която вие нямахте контрол, в смисъл не знаехте как върви подготовката. Имаше ли притеснения, какво очаквахте и до каква степен очакванията ви се оправдаха или не? Ну, аз съм такъв човек, аз като нямам на нещо контрол, аз си равно не учам. Ти е притеснено. И спасибо на вас, дето вчера беше всичкото обуво, всичкото очень душевно. На високо ниво, да. Организация. Спасибо за вице-президенту, спасибо за посланнику на Украина тук. То для нас беше много важно. То на тях спасибо. В интерес на истината. Да, разбира се, центъра на бесарабските българи си имаме определен авторитет, но това, че те дойдоха, това означава, че ги интересува темата. Те не дойдоха заради нас, за да ни... ги интересува темата и изказванията. Тук може би е момента да кажем на зрителите, че току-що се договорихме, че ще има още едно предаване на тази тема, малко по-късно с... Вече как мина. Равносметката обаче от други хора, от страни. Не от, защото ние много или малко сме участници в процеса, докато ще чуем и външните, така, външни хора, външни оценки. Сега да се върнем отзад напред към идеята. Един момент. За мен лично, аз бях 2006 година в България за първи път. И изобщо в моя живот. И различни чувства имах вътре. И малко разочарование имах си го, ще го кажа честно и наявно. Защото ние раснахме в такава много идеална България. Представа за идеална България. Да. И като пристигнах тук и търсих нещо родно, заговарях с хората, нали, исках да разбера наколко те също това и имат, което ние там. И ние намерих. Разбирам, че той е София, той е отделно, той е град. Също както няма да намериш в Киев много, много такова украинско, което там само в ресторантите понякъде и така. Но говорих, то беше своге под София. Говорих с една жена, Леля Ганка, и аз я разказвам за бабените приказки, разказвам песничката на баба, която се запазих, пее, а пък тя реваше. И тя реваше от това, че тя каза: аз ме срам, че аз нищо от това дете днес на мен, дете аз трябва да ти разказвам, а не ти на мен, аз нищо от това не и знам. И аз, като се завърнах в Украина, имах някакво такова
Как ще бъде моя следващия визит в София? И много се радвам, че на България сега аз донесах нещо. Не просто дойдох да... Не беше идвала не бях. До това всъщност беше... декември миналата година. До премиерата. Нали, говорихме в декември за премиерата. Додахме, така да кажем, много в декември месец много усетих това, че даже приятелката ми каза, дойде ред ти да донесеш на България нещо. Не просто аз дойдох, исках да взема, да получа, да чуя. Нищо не ми се удади. И това за мен е много важно. Това много какво сме дали на България, да, ще стигнем до там, защото аз искам да прочета няколко отзива, които буквално след премиерата дойдоха, но да споделите вече на спокойствие с зрителите за раждането на вашето бебе. За зачеването му по-скоро, ако мога да си позволя, за идеята. Най-първо мисля, моля те се, започни от това, което си ми го разказвала на мен за момичето в големия град, да, което е усетило, че се изгубва. Да. Това е много важно да го чуят нашите зрители. Всъщност това, което аз просто вече много пъти съм ми казвала и на примерите ми, няма как да ни кажа, защото това беше мотивацията, нали, която седеше в мен дълго. Филма ни е направен за 4 месеца и половина, както беше постпродакшена, да, и даже ние за тези двата месеца на съемките, общо взето половина година, да кажем. Филма направен беше още отдавна, защото, в смисъл, започна се проекта много отдавна. Да. И той се, всички тези идеи, желания, те са трупаха в мен. Започна това най-първото. Аз бях на 13 години баба ми, като мря. А пък тя е тази фолклористка, тя знаеше просто, не знам, стотина песнички. Това е съкровищница на българската мъдрост. Тя се отиде, просто никой не знаеше. Аз само ми остана паметта за нея. И после вече като отидах да се уча в голямия град, столицата на Украина, в Киев, това чувство, че ти там пак най-първо ти трябва пак на когото си, каквото си да доказваш кой си ти, тук всичките знаят. Общиния живот, както ние го имаме в село, той е много психологично важен за човека, защото човека живее в свобода, нали? Живее в такова усещане, че всички го подкрепят, а там го няма. Големия град е един чуст човек за всеки един от там. Никой не те приема така просто. Ела. И там, като си сред чуздите хора, сред тева хора, които ни говорят на твоя език, на чушмилийски диалект наше, на български. Въобще на български. На български, да. И аз просто търсих. Аз на толкова имах тава носталгия и само чаках момент да си ида в село и да мога макар да поговоря. Нямаше още даже мобилни телефони. И да, само такива да си ида да поговоря, да поседя с мама, тати и да се усетя пак кой съм аз. Знаеш ли, това е изключително важно, че го казваш тук, защото обикновено ние, българите от чужбина, които сме в България, го имаме този проблем, че трябва да се доказваме в България. А е много важно зрителите и тукашните българи и другите, които ни гледат, да разберат, че включително и в собствената си страна ти пак имаш този проблем, когато излезеш от своята зона на комфорт. Най-първо, много украинци не знаят за бесарабските българи. Нищо абсолютно. Аз станах един такъв мисионер за моите приятели в Украина. Те първата мен познават бесарабска българа и българка. И аз всички от тях по няколко пъти водих в село. Не просто да им разказвам, а те да видят на колко уникално това село. И разбрах на колко то е уникално, само като излязах от там. Само като и видяха така отстрани и като разбрах, о Боже, то просто някакъв си феномен. И взех да търся, взех да съжалявам, че баба ми ни записах, това вече не може да върнем. Това вече не може да върнем. То стана мотивация да най-накрая да стана студент на Националния университет в Украина и той е един от немногите фолклористични кафедри, които ги има на фолклор да постъпя. Да уча, за да разбира защо ни пази. Не просто, а така трябва да правим, нали? Ами защо? Защо трябва да ги изуча отвътре, да се задълбочи в тази тема. Искам да включим в разговора и Виктор. Вие сте от едно село и двамата сте от Чушмили. Така даже че това... Даже сте горе-долу. Даже сте кумши. Обаче, от кога се познавате? Познавате ли се действително от село или вече големият град ви събра?
големия град. Да, не, но познаваме се много години. Да, аз знам, че има Виктор, да, там. Но ни общувахме и тясно, защото той е малко по-голям. Аз бях малка, нали, разликата в годините... Говорим за селото, пък и съответно ти по-рано замина за Киев. Да. Ти също директно за Киев замина, там си учил, не в Одеса. Да, се учил там, даже по-рано замина. Аз виж на школата, на училището, старшите класи се учил там. Аз давно заминал. Да, и да. И как се намерихте там? Иван Васильевич Плачков правеше. Виктор, разкажи за това. Просто беше и ново мероприятие, и ние там се посрещнахме. Ну, знам и на друго, конечно. Мероприятие за ваше... Просто то беше... Ну, бесарабските българи се сбрава, ну, има киевската диаспора, ние се сбираме. Ката година по 3-4 пътя се сбираме. На разни месеци. От много пътя се сбраваме там на Труханов остров, има тако за Киев, на база. И се гличаваме там с разни теми. И Таня първи опит каза, дето тя има мечта да съмни филм. Аз се зададох 2-3 въпроса. Тя ми ги ответи. Искам хубаво да правим. Тя сигурно не го прие на сериозно. Не го прие. Сетне се посрещаме през там 2 седмици. Аз казвам, чакай, де е нашия фин, де е сценарий, де е всичко, да ти правим или ли ти си мързелива булка? Тя малко и заманваме. А по моята страна аз не очаквах толкова напоритост. Той като ми каза... Ти си викаш, да, каза добре. И... Колко много хора казват, нещо ни правят. Аз винаги слагам върху това голям акцент, защото Виктор е един от тева не е много хора, които много правят. Ние говорят. Малко говорят. И изобщо малко говорят. Аз даже казвам, че това е неговия правят. Проблем. Че той малко говори за това, което прави, защото е важно също да и покажеш. Вижте, той Господ събира хората, затова ги събира в екипи, в хората се намират, за да се компенсират. Да. Ние го приех на сериозно, но на втората среща, като се срещнахме, той казва, че какво де е сценария, де? Каме, този човек нещо сериозно говори. Той наистина трябва иска да хващам за работа. Да, но винаги за такива творчески проекти трябва да имаш време да спреш всичко останало. Да. И да се задълбочиш в него. Повярвам, наистина трябва да оставиш всичко останало. Да, аз малко по-свободна бях, вече напуснах офиса, не бях такава свързана, но все пак бях с туризъм свързана, което ми даваше пари, нали? И трябваше някак да се дели. Но лятото и малката вече ни е на училище, и това просто поспособства да започнем. И още един факт. Защо толкова бързо и направихме. Героя, който трябваше да го снимаме, прекрасната певица, ние видяхме Златна Мария, която пееше с Фадия заедно Облаче Лебяло. Дядо и трябваше да стане главният герой на филма. И по принцип аз така си строих сценария да стане с него. Той искаше, той чакаше. Но накрая на юни месец аз вече започнах да работя над идеята, нали, да събирам екип, да работя върху това. Тя ми звъни и казва, Таня, дядо, си почина. Наривах се. Така започна се проекта и така със сълзи той до сега просто... Защото другият главен герой всъщност не доживя премиерата. Да, да. Не доживя премиерата. Теб какво те мотивира да го подкрепиш този? Нека да кажем на зрителите, че твоята професионална реализация е в сферата на енергетиката. Тоест, дори не си хуманитарий, не си историк, филолог и така нататък. Обикновено хората с такива специалности са по-прагматични. Теб какво те мотивира да подкрепиш проект, свързан с... Аз у мене виж по-тежка ситуацията. Аз съм българин на половината по моята майка. Тя е от Чешмелей. Мой баща той е украинец от Днепропетровската област. Аз като ме питат на тази тема, аз сега отвечавам, дето българите, като евреите, националът се передава по майката. Моята къща Чешмелей, там дядо умря 10 години назад, баба умря
18 години назад. Там постоянно никой не живе, но аз го правил, аз го реконструировал. А вие, родителите, не сте живяли в Чешмели? Нет, аз го реконструировал, они не там строим, значит, пущаме пак нове корени, правим разно, значит, направим черквата, правим много самодеятельност, сейчас ще построим етнографический музей Чешмели, най-голям на Бесарабията. Това е също проект, който се роди от филма. Правим много проекти. Правим енергетика. Ние Бесарабията донесоме очень голяма инвестиция. Ние имаме за 3 години енергетически проекти на Бесарабия на 250 милиона евро. То много. То 3 четверти на всичките инвестиции за този регион, дето 3 четверти то ние, пък едни четвърт, то всичките унянзи, всичките и държавата в том числе. То очень голяма инвестиция. Ние правим солнечни електростанции, ветрени електростанции, ние правим друга енергетика, ние правим строителство, ние даваме рабочи места, ние даваме налоги на громадите. От то голяма економика. И по дърти с голяма економика върви и голяма култура. Върви и голяма култура. Вот, и всегда трябва да имаш как бы източник. Вот. И ние култивираме професионален подход, ние култивираме индустриален подход. И даже вот този филм «Място на силата», то такозак пържил нашу проект. Имаме веки плани, разни плани. Ние представихме в едно от предишните предавания играта. Да. «Място на силата». Играта. Имаме една идея на нов филм. Ние ще направим тази година. То ще бъде веж по-голям проект. То ще бъде не документален филм. То ще бъде художествен филм. Игрален филм. Вот. И аз мисля, дето много-много кинофестивали, ние ще выиграме разни награди. Виж, повече ура. Пожелавам ви го от сърце. Виж, повече ура. На теб лично това действително дава ли ти сила? Лично, емоционално? Конечно. Конечно. А защото то не е просто език, песня, каквито си ора, каквито си спомени, то стержен. То стержен, дето дава сила, голям град, голямо не. И като има даже очень тежки ситуации, там имаш конфликти там по бизнесу, имаш разни, там някой път не се получава нещо и так далее. И като ти трябва такова духовна сила, аз всегда се връщам на моето място на силата, аз се набирам, седне се връщам назад и побеждаваме. Так що... Знаеш ли, аз изключително много ти вярвам, но толкова много ми се иска зрителите, които ни гледат в момента, наистина да повярват, че това е така. Наистина искам да повярват, че това е така, защото това е действително така. Аз искам да добавя за Виктор. Сравнявам неговата страст. Страст. Именно страст, която той поддържа такива проекти. Сравнявам го с една любов към една жена, нали? Като обичаш една жена, един мъж, той готов да фърли целия свят до крака й. И всъщност не гледаш само положителното. Да, и той на толкова обича родния си край, че той готов просто всичкия свят да фърли до краката на този родния край и да го направи всъщност центъра на света. Това е неговата задача. Той имаше такива планове. Ну, реально, то не е сега този филм. Реално имаме очень много разни разнопланови проекти и ти са связани. Ти са связани и завязани са на Бесарабията. Ние казваме, дето ние строим нова Калифорния, строим я в Украина и строим я в Бесарабия. Ние вот сейчас ще открием, вот този апрель месец ще открием, например, голям IT-център. Измаилския гуманитарен университет, Измаил, голям IT-център, полностью безплатен за всичките деца. Дето има IT-отрасли, се развивава силно. Тези деца са мават от региона, ти са мават голями гради. Да, не трябва да се мават. Да се реализират. Украината ще има 3-4 центра на таквиз. И един ще бъде Измаил, ще бъде на Бесарабията. Има много проекти, има много инновационни аграрни проекти. Дет най последните инновационните идеи вообще всичко в свят, ние ги сбираме и ние ще ги култивираме и ще ги внедряваме у нас. То не е просто културата. То веки производна, защото ти трябва да бъдеш силен,
трябва да бъдеш економически мощен, ти трябва да бъдеш моден, ти трябва да използваш всичките новите технологии, всичко това, което правиш, да култивираш професионален, индустриален подход до всичко. Вот ние то и нещо правим и всичко да се върти вокруг Бесарабията. Изключително много се радвам, че стана дума за това, защото няма как да не сте чули от време на време в света на технологиите и информационното село, голямото информационно село, че в България много често се говори за това как трябва да създаваме условия бесарабски българи да се преселват в България. И затова много искрено се надявам, че това наше предаване днес ще го гледат и много от тези хора, които обмислят такива проекти. Знаете ли какво ми идваше на акъла, когато чети такива неща? Когато четах такива неща. И даже някои българи изказваха се на мен, които видяха филма преди, че казват, искаме да видим от посолството и други хора, българи от България. Аз смисъл, не исках да ти напомням този момент, между другото. Да. Не исках да ти напомням, защото си мислих, че ти е горчиво от него. Не, те казваха така. Те казват, искам да покажем, да изличим този филм в България. Той трябва да бъде изличен само по две причини. Първото, да се развие този мит, че по някакъв начин Украина притеснява бесарабските българи. А втората причина, че да развие този мит, че бесарабските българи, не знам, спит и виждат как да се върнат в България. Искам просто да кажа, че той е мит, защото... Не, разбира се, че има хора и филма, аз това също и показах. Младите деца искат. Те искат. Някои от тях искат. В Америка, примерно. Да. То не е... Широк, отворен, свободен свят. Да. Но то не е масово, защото филма, даже една моя приятелка казва, е само българите да видят тези подредените къщички на чушмелийците и да помислят само така си представят, че оставили един чушмелиец, който направил вече там райско кътче за себе си, ще оставили своя си рай да отива на някъде, даже не казвам България или де, и да подига там пак да прави този рай. И най-първо чушмеличене и също беше казано в филма, че ние сме много привързани до своите си къщи. Не е заради богатството, а заради този момент, че ние просто ние пущаме корени. Нашия корен на бесарабските българи вече е там. И да ни преселиш, то трябва да ни отрежеш корена и ние да завявнем някъде. Аз ще ти кажа нещо повече. Моите родители, когато бяха по-млади, казваха, аз исках те да дойда тук. И те казваха, няма как ще останем баба ти, дядо ти, те са възрастни. Минаха години, баба и дядо си отидоха, Бог да ги прости. И когато отново стана дума, те казаха, как ще оставим гробовете на баба ти и на дядо ти. Да. Да. Така че това, но това е емоцията. Ние пак влязохме в емоцията, докато това, което да казва знаят, Виктор... Ако ще знаят българите това наявно ще с този факт, те няма да искат някакви да правят умесвани, да откъсват оттам бесарабските българи. Дайте по-добре да направим по-силна връзка с митрополията, да има общуване. То ще бъде по-полезно. И за България, и за Украина. Когато бяхме на среща в КНСБ по този повод, аз още тогава им казах, че в Бесарабия се развива много мощно движение от българи, които искат да развиват Бесарабия и всъщност аз не знам дали те го гледат в момента, но аз просто ще им изпратя линк към това предаване, защото тях това ги интересува. Те не го знаят. Те просто не го знаят. Знаете ли за какво повече имам надежда? Че българите ще започнат да искат да живеят в Бесарабия, ако ще се открият нови възможности за работа, например, и ще стане някакъв център на българска култура, много българи ще идват до нас. Нека и така да стане. Радвам се, когато се събирам с съмишленици, когато включително може и да помечтаем. На практика няма невъзможни неща. Стана така, че всъщност говорихме повече за самото място на силата, а не за филма мястото на силата. Да. Казахме в началото, че за филма ще поговорим, като видим какво казват хората, за които го направихме. Сега предлагам да чуем още едно от прекрасните изпълнения на Фадиес и да направим среща с другата част от екипа, които също така са много важна част за създаването на филма и въобще за укрепването на мястото на силата. Но преди това бих искала да ви дам възможност да споделите нещо с зрителите, това, което искате да излъчите в момента. Виктор?
каквото искаш да споделиш. Мъненка ремарка. Ние вчера имаме една премиера и ние от неделя ще имаме вечерна премиера. Ние този път до Думи България 40 челяка. 40 челяка. 200 години назад от Чушмелиите и от Орал изляза от Шуманската област. Так от, ние вземаме нашо Чушмелии. Таврийския Чушмелии. Таврийския Чушмелии. И ние всичките ги докарваме тук и зоре ще имаме премиера там. Аз не знам, аке ще се свърши, но аз мисля, тя ще бъде най-емоционална от всичките дедбява до и се върнете към изтока. Там от детни тръгнали. Това е много вълнително за всички нас ще бъде. Защото то е една родова среща. Ние в края на предаването още веднъж ще акцентираме, защото ако някой живее близо до Каспичан, има да, по-удобно да дойде там. Да види, ще да. Бъде още по-добре. И от мен. Да. Искам, може би, да направя малък анонс на следващия проект, за следващия филм, защото този художественият филм, защото идеята, която аз сложих там, той няма как да стане документално жанр, нали? Той ще бъде игрален и аз ще го опиша скоро на страницата си и ще разкажа идеята за повече за идеята, но за сега искам да кажа, че идеята на този филм е да направи едно мостче между България. Разширяваме границите. Да. Да направи едно мостче между България. Излизате от Чушмелии. Излизаме от Чушмелии, тръгваме по Бесарабия и съединяваме с България заедно и да покажем и на украинците, и на българите колорита на цялата Бесарабия. Ако прочетете повече за проекта после, ви ще разберете какво имам предвид. Добре. Но може би ще ми трябва някаква помощ от България с хора и с някакви... Ще се обръщаме до вас, да. Ще работим, освен това и телевизия СКАТ. Спецификата е такава, че също предполагам, че би проявила интерес. Изключително много ви благодаря за това участие. Не се прощаваме, защото ще продължаваме да се виждаме и много работа да вършим. Ние тук, вие там и заедно в името на единението на българите и развитието на Бесарабия. Уважаеми зрители, предлагам да чуем още една песен в изпълнение на Фадия, с които са част от екипа дошъл за премиерата на филма и ще ви запозная с още двама интересни хора. Чикой тропа донче пиле у нас на вратата. Чикой тропа донче пиле у нас на вратата. Тропа лопа мила мамо, мой то пево любе. Тропа лопа мила мамо, мой то пево любе. Донче пили, няма ми светило. Немо твари, донче пили, няма ми светило. Него посветило, мамо, мой ти черни очи. Него посветило, мамо, мой ти черни очи. Донче пили, няма ми вечеря. Немо твари, донче пили, няма ми вечеря. Негова вечеря, мамо, мой ти сладки думи. Негова вечеря, мамо, мой ти сладки думи. Донче пили, няма ми пустеля.
Не ме отваря, донче пили, няма ми постеля. Негова постеля, мамо, мойта бяла варта. Негова постеля, мамо, мойта бяла варта. Нека да кажа и имената на на групата Fa Dies, защото те са фактически също част от нашите, от моите гости днес в студиото на Облачили Бяло, макар че физически в момента не са тук. Записа на песните го направихме вчера. Благодаря на моите колеги от екипа на Облачили Бяло, че това стана възможно, защото предаването нямаше да е пълно без тях. На гайдата и кавала свири Алексей Маковски, единственият гайдар в Украина, уважаеми зрители. Тодор Карагеур с акордеона и тъпана. Николай Славов е на клавишите. Двете девойки, които са солистки на вокалната група Fa Dies, са Зинаида Пинти и Наталия Панайотова. Мария Чанева е гост-изпълнител, която видяхме в Облачили Бяло. А Иванка Демирева видяхме като гост-изпълнител с Fa Dies в песента, която чухме, която песен е чушмелийска песен. Всеки случай, моите гости казват, че на друго място в Бесарабия тази песен не се изпълнява. И аз директно от този въпрос се обръщам и към моите следващи гости. Сашо Барон, художник-фотограф, който през цялото време с екипа, и фолклориста Иванка Янчева-Дукова, която много отдавна се каня да поканя. И ще го направя. Пак ли те нарекох Иванка? Иванка беше дъщерята, която пее. Татяна е майката. Извинявай, добре дошли. Вярно ли е, че тази песен е изконно чушмелийска? И откъде я знаете? Не. Аз съм рада, че тази песен стана един гимн, котрец реса на сингите младежи, изпълняват ни Fa Dies. Тъс песен чешиска по-скоро. Те чешиска. Да. И ни разочуваме, ресуваме и взимаме да я поем. Тъс песен до ние беше на Облачили Бяло, ние първо път изпълнена в България, защото тъс песен прозвуча и в Добрич, и в Пловдив, и на много други мести. И просто тъс песен стана наистина гимн. Но тъс бесарабска песен, то и значимо. Да. И има таква причастност до този проект, за който проекто го спонсирва Центру на Бесарабия. На развитие на Бесарабия. Да. Как се озовахте вие в проекта? За тебе, може би, е по-понятно, ти си от чушмелий. Да. Сашо, да попитам как се озовава в проекта. Как се появих в проекта? Да. Ами това е пак съдба, съдба, Господ. Случайни неща няма. Няма случайни неща. Преди време се запознахме пак при Фейсбук с Таня. Тя видя какво снимам, какво правя. Пускам всичко свързано с българска култура, какво виждам. А на този момент два пъти бях в чушмелий, един път по покана Татяна Ивановна. Нека с Татяна Ивановна се познавахте. Преди година ходих на фестивал на рожден ден на селото и бях на гости, именно вкъщи. Да. При тях голямо впечатление беше направено и собата, изобщо това беше едната от мечтите. Саша се върна до българското. Саша го заплени чушмели още да. Тогава. Да. Всъщност това ми отговаря на въпроса, да, защо се включи в проекта. Ти вече си бил подготвен. И когато Таня се сподели с тази идея, аз от началото не можах да разбера с какво аз мога да е полезен. Защото нямах никакъв опит с киното, филми, документалистика. И говорихме, тя ми каза, че трябва бекстейдж за SMM, за популяризиране. Да, и още без дълго да мисля, не щях да изтърва възможност пак да дойда в селото и да за себе си, за моето сърце, за да носталгирам. Защото аз знам, че ще ходим в едната къща, в другата, ще видя
А твоето място на силата къде е? Аз съм се родил и израснал в Тарутински район. По-руски Весела долина. Българите го наричат Клешница. Това е немецка колония, Клесница. Ясно. Да, корените ми по бащина линия на Дивитли, Арцизки район, по майчина, баба ми още жива. На 80. Да, Голица. Голица. Да, Болградски район. Значи ти имаш две места на силата. Да. Таня, до каква степен идеята на Таня, другата Таня, на Таня Станева, е отговорила на твоите, защото аз също мога да се похваля. На зрителите съм била гост във вашата къща и знам, че вие семейно имате тази страст към запазване на старото. Не само професионално, защото си фолклорист, но действително и семейно. До каква степен идеята на Таня се препокри с твоята тази семейна страст? Но ние с Таня имаме и телефонен разговор до той. И ние тъс година даже, ама 2-3 години назад. И те се сподели уми. Те стана, че аз почувствал, нали, дето аз се занимавал с събиранието на песни, на народните носи, на тъканите неща. Аз почувствал в Таня челяк, дето се интересува с то веки от другото поколение. Челяк от другото поколение. И това те зарадва. Да. Че другото поколение има интерес към тези неща. Да, защото... Защото ти във филма с Дълно от горчевина казваш, че младите като че ли се отдалечават от това. Да, също дъщеря ми остана в село, а пък сино ми, де трябва да остане наследник и трябва да остане на къщата. Тоест, ние не работи в Одес и ще кажем, че излязе от селото и много деца излязат от село. Макар, че казва, мама, аз не дойдем на гостя, аз си дойдем в своята къща. И той ми силно вълнува, що и искал, конечно, да остават децата в село. Защото любовта като България, умъня и като българското, съзавано, наверное, в той възраст, де даже не си го представил и не знал, който даже България, щото дядо на нас, кът на деца, всичкото време казваше, оттам първи удушел Стоян. Той да го помните. И той не казва по мъжката линия имената на мъжите, който бил в нашата семя. И нашите деца са восьмото поколение. Значи от дядо ми, от нашите предки, миналото и в нашата семя, желанието да се запазва и от майка ми, котрято съхранила фотография на своята прабаба. Много интересна история, защото прабаба ми била ожената за потомък от семейството Агури. И прабаба ми не била чушмелийка. Тя била по майка рускиня, по баща немка. И те дошли да... Той бил почтар. И работил в нашето село, го изпродили. И тя сетня са жени за дядо Миял от семейството Агура и тъй остава в нашето село. Поначалото тя облячена с съвсем другия носия, с руски носия, руски длеги, юбки, прически, открита главы, с съвсем с друга прическа. Това е много интересна история, що няма не стигне. Аз мисля, че... Да. Да, тук... Иско да кажа, наконец-то, на края на жизнята... Тя си става чушмелийка. Да, точно тъй. Да. Аз това нещо съм го споделяла в предаването, защото вие сте единственото село, за което имам направени две предавания, последователни едно след друго, по случай 200 годишнината беше. И тогава ми гостува включително и Велимира Агура. От сега предлагам и се надявам да приемете да си направим по едно предаване отделно, Сашо, с тебе, с твоите снимки, с твоите изложби, които са не само свързани с филма, но и други, но всички са свързани с българското, с българщината. И с твоите, Таня, огромни, страхотни колекции на пешкири и на други, на носи национални. Искам да чуем още една песен в изпълнение на твоята дъщеря, Иванка, която вече наистина си е чушмелийска песен. Да. Thank you.
каквому мавидю, манимо, каквому мавидю, долу росенчейр, манимо, долу росенчейр. Сиусук мань развява, манимо, сиусук мань развява, бялу шальче мята, манимо, бялу шальче мята. Кунеме я зимниш, манимо, кунеме я зимниш, и я ще забягна, манимо, и я ще забягна. Долу добру джата, манимо, долу добру джата, мене там молят, манимо, мене там молят. Са с гулями сестри, манимо, са с гулями сестри. Къща и двореща, манимо, къща и двореща. Слози на садену, манимо, слози на садену. Слози на садену, манимо, на дванайсі реда, на дванайсі реда, манимо, се с бяло грозде, на дванайсі реда, манимо, се с бяло грозде. Страхотна песен, наистина уникална песен. Изключително бързо минава времето в Облаче ли бяло. С оговорката, че си направим по едно отделно предаване. Идвате в България, и ти идваш в България, и вие понякога идвате в България. Няма да се ограничаваме във времето, просто ще го направим, обещавате ми. Сега искам да ви задам един въпрос като на хора от различни поколения. Какво смятате, че трябва да се направи, за да се запази това? Освен филмите, изложбите. Освен това, което може да види всеки, има ли нещо, което смятате, че може да се направи, за да остане, да не го изгубим, да не се налага да го възстановяваме? Всеки от гледната точка на своето поколение. Какво ще кажеш? Моята гледна точка такава, и аз си казах, когато снимахме филма в училището и дадах съвет на децата. Днескашния ден всички имат смартфони. Преди години не всеки един може да има фотографии и да запише някакво видео. Това беше фантастика. Сега всеки един може и снимат акаунти Инстаграм. Това показва, че могат да снимат. И казвам, варите вкъщи си, вземи баба си, запиши, запитвай, нека да ти разкажи. Тя, когато ще разбере, че има интерес от малките, ще излее душата си и нека да ти разкажа, да открие съндъка, раклата и всичко да покаже. Ще се мине времето, ще пораснеш. 30 години, може би, 35, ще имаш друг интерес, но ще имаш конкретни видеозаписи, аудиозаписи. Няма да зависиш от това какво ще помниш. Да. И колко ще си забравиш. Си го запазил. Ето. Но аз мисля, че нашето поколение поне се разбира и с техниката. И нямаме техника с какво да записваме. Преди, например, аз в 70-те години, като разбрал, че трябва да се записва, защото хората мислят, че всичко това, което го имат, ще имат вечно. Пък то в едно време изчезава и голяма горчевина имам, дето много хора, с котрято съм работила, веки ги няма днеска, Бог да ги прости, и ти оставя своето наследство, оставя на мъни, днеска можем да включим и да ги прослушаме и да ги учим. Страхотни песен, тази от Иванка изпоя, тя на уро песен, а страхотни песен на Хьо, котрято Галина Дурмушлиска
изпълнителката на българските песен от Добруджа казва, веки в България тази песен не са поит. И зато и младите, ако се правят в техническите страни прогрес, да развиват този да дни. Да, да, този дни можем да се споделим и ти да го запазват. И да. Те да го предават на децата. Аз с удоволствием се дели и видим в филму, ако ефект имаше сама песента, като един вывод от всичкото, една митическа песен, дето веки не се изпълнява и останала в жената моя ровесница, от тойната майка, просто чисто случайно искам да кажа даже тъй. Тя малко песен зна, но останала тъс песен. И веки ти има такой пласт, дето на чисто изчезнал, не може даже да го възпроизведе. Тората с песен на памет не са толкова с много. Но пак аз радвам, дето можу да запиша и да направя някакво такой вклад, посилен мой вклад в той. А до каква степен възпитанието в семейството, във всеки един е... Задавам риторичен въпрос, но просто искам зрителите да го чуят от вас, а не от мен. До каква степен е важно в семейството да се отглежда това отношение към миналото? Аз съдя, разбрал въпроса. Съдя ще ви кажа, че внучката ми преди въобще не възприемаше разговорите, макар че тя и пое, изпълнява и с възраст от той, което тя впитала и което виждала в нашето семейство. Съвсем днеска има друго изразяване от тия. Може би тя много хубаво пое, като майка си, защото и мъж ми музикант и дядо му бил кларнетист. Тъй по династията, тъй... Тежка наследственост. Да. И, но Злата казва, през няколко години ги ткам, дай ще облека носията. И Сашо е снимал, правил и като фотосесия в нашото село, що тоже беше свързано преди филма. Да. И тя ни казва, бабо, аз искам да ме завиеш на глави. То е много важно, защото да се забрадиш на глави, трябва, наверно, да станеш такъв взросла и да разбираш каквото значи. На глави, да, на глави веки са забраждали момите. И, значи, тя стигна някакво възраст, дето разбрать колкото е ценното и тя порасна. И децата, които се закладва в тяло от съвсем мъначки, има бабини, дето им поит лазарски песен, като ги приспиват, и сетне им поит другия песен, която ги помнят. И той сетне, естествено, ще даде плод, като пораснат. Ти си от едно друго поколение, т.е. ти си вече следващото поколение млади хора, имаш голяма дъщеря. Поема ли тя тази твоя любов към миналото? Виждаш ли продължение в нея? Напълно. Поема. И мисля, че... ще вдигне още по-нагоре, на по-високо ниво, защото тя с цялото си сърце и обича и да пее, и да играе хора. Приета в танцов ансамбъл Седенчица в Пловдив. Много искам да дойда през април месец, ще правят някакъв концерт. Ето тогава ще направим предаването, искаш ли? Ето тогава ще направим и предаването. Конкретно. Да. Да, ще го измислим. Ще го измислим. Аз много ви благодаря за това, че бяхме заедно днес. Отново казвам, оговорката остава да направим едно отделно предаване. Искам само да споделя и с вас, и с зрителите. Не остана много време, но искам да споделя няколко от емоциите, споделени с мен от хора, които са гледали вчера филма. В интерес на истината за мен е много, много са ценни емоциите на местни българи. Да, не на нашите бесарабски, които са били. Например, защото там е ясно, нали, Наталия Бодлева от Твърдица пише, това не е история на Чушмили, това е история на моето село. Така че всеки от нас, бесарабските българи, може да каже, че това е история от нашето село. Но ето какво ми пише моята приятелка Адела Пъшкова. Райна, благодаря ти за поканата и за преживяването. Силно съм впечатлена от общността, която сте създали и поддържате в разрез с общоприетото схващане, че българите не са задружни. Благодаря още веднъж и очаквам нови прояви, на които имам възможност да присъствам.
Аз мисля, че няма проблем да им осигурим такива прояви. Уважаеми зрители, в края на предаването ще чуем още една песен в изпълнение на Иванка. Но преди това искам още веднъж да напомня и много ми се иска тук много внимателно да слушат хора, които живеят в района на град Шумен, защото те ще имат възможност да видят филма «Място на силата» в град Каспичан утре. От колко часа да повторим? От колко часа е утре премиерата? От 6, наверно. В 17 часа. Значи утре в 17 часа в Каспичан ще се прожектира отново филмът «Място на силата». Повярвайте, скъпи приятели, заслужава се да изминете няколко километра до Каспичан, ако не живеете в самия Каспичан, разбира се, за да видите този филм. А зрителите на Облачели бяло, очаквайте още едно предаване с емоциите и с поделените впечатления от премиерата тук в София, а може би и в Каспичан, ако успеем да се здобием с кадри от там. Уважаеми зрители, това дългоочаквано и емоционално предаване искам да завърша с едно послание към вас. Надявам се някога филма «Място на силата» да бъде излъчен и по телевизиите в България. Това е въпрос на преговори и не се знае кога и по коя телевизия ще стане, но така или иначе мен лично ме впечатли изключително много финалното хрумване на режисьорката, която влиза във водата и в следващия кадър излита белият лебед. Защото всички ние рано или късно се впускаме в водите на живота. И отлитаме далеч, но трябва да имаме мястото, което да ни зарежда с сила. Мястото, което да ни връща към корените си. Където можем да се връщаме, да се зареждаме и отново да отлитаме. А това място, уважаеми зрители, е бащиният дом. Песента, която ще чуете накрая, вече съм я излъчила в новогодишното предаване и тогава съм ви обещала, че ще я чуете още веднъж. Искам да ви запозная с нейната изпълнителка. Тя ще ви каже за интересната съдба на тази песен, но искаме се да запомним, че бащиният дом е това място, което винаги ще ни дава сила. И то трябва да се пази винаги и да се предава от поколение на поколение. Аз ви казвам довиждане, защото след тази песен не бих могла да говоря нищо и да вляза в ефир отново. Ще се видим следващата събота и следващите много съботи. Аз се казвам Иванка Димирова. Живям в село Чушмели, село Кринично се казва на руски език в Украина. И нескана искам да ви представя песен с текст на една бесарабска българка. Тя се казва Теодора Карпус. Тя живее в Констанца и с голяма гордост искам да изпои за всичките българи и в частност за българи от Бесарабия песен с нейния текст. Сестрице моя мили, иди, брате мой, скарани, грехота невярно, а е жалко, дом да продадеш де топло ти, бащиния дом не се продава, не се дава своето сърце, коледа славя, ала майка татко там не са, бащиния дом не се продава, не се дава бащиния прав, от стените мили и пискати, майчини очи над нас пактят.
Мальчини очи над нас пак бдят. Да, парите трябват му на всеки. Имам и деца, а тежко е. Можеш ли да продадеш прозорец? Дето майка чака теб и днес. Щом продаден е ключит не става. Из прозорци чужди обнове. Минеш ли оттам случайно нявка? Ще те гледат като чужденец. Някой ден и ни ще си отиде. Майка, татко ще ни прибера. Ще попитат как там е домът ни. Кой остана, кой са там прибра? Бащиния дом не се продава. Не се дава бащиният прав. От стените мили и те святи. Майчини очи над нас пак дят.